Така, здравейте! Това е първото предаване от една поредица, която така много време си мисля да стартирам, а именно поредица, която да дава трибуна на хора, които мислят различно, в случая от мен самия. В общи линии знаете, че в обществото имаме доста теми, по които имаме, грубо казано, два лагера. Едните вярват, че еврото ще бъде много добро за България, примерно, а другите вярват точно обратното. Едните са убедени, че Русия е причината да войната в Украина, други са убедени, че Америка се тая. Всякакви такива теми. Това, което аз от много време си мисля, е, че ако има нещо, което истински ме притеснява, не е толкова това, че има някой отсреща, който мисли различно от мен, а това, че мислейки различно по различни тези, ни така се настроим едни спрямо от други, че вместо да заклеймиме или да спориме с тезата конкретната или убеждението и вярването, ние заклеймяваме и тегляме хикса на човекът пред нас, което на мен ми се струва възможно най-големия провал в една комуникация на взаимоотношение. И затова реших така да опитам да направим една поредица от серии, в които да каня различни хора, мои познатели, приятели, които мислят различно от мен. Да се опитам да разбера тях, какво ги кара да вярват и да мислят това, което мислят. И евентуално той или пък съответно хората около него да се надявам да повярват, да разберат, че всъщност това, че хора като мен не мислят различно, не означава, че съм против тях като хора или че ги приемам за някакви пълни глупаци и така нататък. И обратно, надявам се. Тоест идеята на тази поредица е да се опитаме да стопим редовете между хората, без непременно това да накърнява нашите убеждения и вярвания. И затова днес съм поканил мой много дългогодишен приятел. Какво каза Иво? Колко вече? 20 години или колко каза? Реално запознанството беше преди 24 години. Но последващите 10 години не сме имали като взаимоотношения. Да. Имали сме сближаване, отдалечаване през периодите, но като цяло много време се познаваме. И съответно, понеже сме имали преди колко беше година, някъде имахме по-сериозна писмена дискусия относно Ивелин Михайлов и историческия парк. И тъй като аз по-скоро съм хората, които смятам, че не мога да се вярва на Ивелин, че има скрити такива мисли и планове, които са по-скоро в ущърб на хората, докато пък Иво от хората, които го адмирират, ти ще разкажеш повече какво мислиш за него. И затова си казах, дай да започнем тази тема. И така за мен е голяма чест и привилегия да приветствам Иво Рахов, който се съгласи да направим този разговор. И така, Иво, ако искаш представите няколко думи, въобще може да разкажеш как стана цялата си връзка с Ивелин, с историческия парк и въобще каквото мислиш. Добре. Значи, за името ми каза, че съм Иво Рахов. Това, което другото се представяме, че съм съпруг и баща на 3 деца. Християнин, или поне се считам за някакъв вид. И това, което за мен е интересно за тази среща, и наистина чест му правя на Ванка да поканим човек, който мисли различно. Защото, както казах, ние си познаваме от 24 години сме се запознали, 10 не сме се виждали, но имаш след това един период от 7 години, където бяхме много близки. В смисъл, заедно сме обучавали децата, на гости сме си ходили, на вечери, кучета да разхождаме, лагери да организираме заедно. Просто много дейности. И около преди 3 години така повече ни се разминаха пътищата. И по тази тема, примерно покрай исторически парк Ивелин Михайлов, наистина мислим доста различно. И заради това за мен е чудно да е. И за мен е също чудно, че се съгласи, така че да. Високи се кефиме. И другото, на което искам също по някакъв начин да обърна внимание, че във връзка с това, което ти каза, за мен е страшно болно как хората наистина с някаква грубост си говорят. И цялото това заклемяне, защото ще си останем за много работи на различни теми. Примерно една от дори дискусии, които сме водили с теб, вече се на място, да знаеш, че ти другия няма да го убедиш просто. Все се надяваш другия нещо да се замисли и да ти чуеш, защото на мен това е ценността в такива разговори. Но и да бъдем откровени, да бъдем искрени и без проза се нападане. Така че това е и за мен въведението в темата. И кой каза как започна всичко? Ако искаш преди да обясниш за него, да? Всъщност то може би беше хубаво да кажа за мен, защото някои хора може за първ път да не. Значи аз съм Иван Василев, по псевдоним Иван Оптимиста, се кръстих и по социалните мрежи и по книгата, която написах, защото искрено вярвам в доброто у хората. Вярвам, че света става все по-добро място за живеене.
И с цялото сърце наистина вярвам в Бог и още се опитам да живея живот, който да прилича повече на Христос, отколкото на нещо различно от това. И аз съм семейен, имам две страхотни момичета, Иво пък има 3 момичета, които са на сходна възраст. Дълги години по-скоро се асоциирах с частния бизнес, докато последните няколко години все по-малко виждам себе си като бизнесмен, по-скоро виждам себе си като по-скоро социален предприемач, човек, който стартира различни инициативи, свързани с не толкова с комерциалното. И съответно това предаване е част от някои от инициативи. А пък за Иво, все пак мога да кажеш какво занимаваш, нали, с какво работиш, не знам, още 1-2 думи. Да, занимавам се с програмиране, вече стана 20 на години в западни фирми, американски. После стане ясно, защо това е важно. Да. И това. Давай с въпросите. Давай такъв, как въобще разбра за историческия парк, кога, как стана, как се свърза с Евелин, защото много хора разбират за нещо, но не непременно толкова близки с инициатора на проекта. 2018 година беше края, към декември месец. Имахме представяне на доброволчески инициативи във фирмата. Един колега, Стевко, просто там спомена, че имал някакъв исторически парк. Това ми беше първият досек до това. Пита го, каза, че е инвестиционен проект. Подходих от една страна с голямо такова съмнение, защото за годините, аз съм на 45 години и не, че съм много, но не сме видели и малко схеми, измами и всякакви такива, така че тогава беше първият ми досек и започнах следващата година с много малка инвестиция. Просто, като за да опитам и така, малко с течение на тези вече почти 5 години се запознах повече. Но това беше началото. Да, но аз помня, че ти беше отлично директно при Евелин да се запознаеш на живо. Мисля, че веднага ли стана това реклама там? Това е следващото. Не. Това беше в последствие, значи преди 2 години, 3. Значи с всяка година имаше нови възможности, които аз просто гледах така повече отстрани. Отидах да го видя на откриването 2019 година на парка. Имаше така някакво разминаване спрямо очаквания, как беше представено на място, кое примерно видях, защото беше така тогава примерно по-кално. Тогава почнах да чета и повече да им следвам каналите, да видя в как беше този вестника, защото писаха в Капитал, тогава започнаха статии с Евелин. След това, примерно преди 2 години, където е най-голямата ми промяна, отидах примерно като доброволец. Там 1 седмица да помагам и да прекарвам време, да мина да видя през различни каменари, в парка, да бъда покрай Евелин и тогава ми се спечели, просто мога да кажа така, най-голямото доверие. Но това да видиш отблизко и да говориш с всякакви хора. Тоест ти първоначално си бил привлечен от инвестиционния момент? Да, разбирам. Честно казвам, да. След което лека по лека, започваш да ходиш на събитията, запознаваш с хората, които участват, с самия Евелин се запознаваш и респективно вече по-скоро сякаш го гледаш като кауза, като все пак човек да отделя толкова време и то доброволен, едно да дадеш пари, друга да отделиш време от отпуска да си и така нататък. Тоест, предполагам, самата идея за този патриотичен елемент за родината, предполагам също много те привлича, или? Не чак толкова, просто като патриотичен, а наистина е кауза, защото това, което виждам, цялата мисъл за човека, в крайна сметка. Кауза, смисъл, дефинираш каква е за тебе, това искам да питам, каква за тебе е каузата, кое е това, което те кара толкова да гориш за идеята, или как да кажа? Каузата, която виждам за тях е от една страна, че гледа да помогна на човека в практичните аспекти, т.е. примерно бедността и болест, има и такова предаване. Просто считат, че ако човек успее да се освободи от това да мисли за насъщния си хляб, само той тогава ще разкрие пълния си потенциал на творец. Много повече да твори и да допринася. Каузата за това, че не гледаш само да спечелиш от това, че даваш някаква ценност в обществото и на базата на това какво ти даваш, ти тогава можеш да спечелиш. Кауза от гледна това, че искат младите хора да се развиват, да учат, издават книги, да четат, изключително много да работят, просто да се женят, да имат деца. Така че не е просто патриотизъм за България, има го родолюбието, но не като национализъм, а като просто всеки, всяка държава, всеки да си гледа своите, без това обаче да е за сметка на някой друг. И цялата тази задълбоченост
И промяна с доброволчески труд, с почистване на природата, с това не да спечелиш, защото примерно я изцеждаш, не да изхвърляш боклуци. Този елемент за мен вече е много по-силен като кауза и заради това в момента нали, много повече го браня, защото за мен е голяма възможност за промяна, заради капацитета, който виждам. Тоест, ако правилно разбирам, по-скоро всичко, което се случва около самия исторически парк, тия неща, които изброи, това са някакъв брой, да кажем, ценности, нали, като начин на мислене, хора да не мислят само за материалното, да са готови да дадат, да свършат нещо за някой друг, нали, семейството, природата се запази чиста. Тоест, всички тия ценности ти вързваш по някакъв начин като самата разбирам, или в смисъл, кое точно, защото ще пар хората, като чуя много пъти, обикновено като музей да го кажем, нали, който е на открито, на закрито, така нататък. И респективно, нали, идеята е, че в този, да кажем, хикс на брой квадратни метра, се представя България, както на чужденци, така и на нас, на децата и прочее, докато ти по-скоро сякаш описваш нещо много повече от това. Правилно ли разбирам? Да, абсолютно. Защото от една страна исторически парк е едно лице, в смисъл толкова нали, дейности има, в които се развиват там. Билото с строежи, както казах, с обучения, всякакви. Така че определено е много повече. Това е важно да говоря, защото според мен повече хора, които не са познати реално с какво става дума, по-скоро повече по които аз съм говорил, това решение става дума за някакъв проект, нали? Исторически парк, който набира инвеститори, които да спечелят евентуално пари и се привлечени от това, че е патриотично и дигаме българско и така нататък. Но тези елементи Ванка ги има. Искам да кажа, нали, че има. Не, че ги няма, защото примерно много е залегнал там нали, с парите, защото това също, което е част от нали, виждането, че ти ако нямаш капитала, с който примерно да си подсигуриш живота или устойчива промяна, ти рано или късно просто нали, няма да успееш да издържиш. Така че го има. Така че не да гледат примерно и само нали, за нематериалното, напротив, нали, са си много материални, някой път на мен ми е една идея дори в повече. Не, аз имам преди по-скоро не толкова какво има там, а какво виждат хора като теб. Нали, тук нали, основната идея, не казахме в начало, че всъщност идеята не е да обсъждаме конкретно Ивелин или самия дори проект, а по-скоро ти като човек, който нали, стоиш от другата страна и какво е това, което те кара нали, да си привържеш. Да. И то, нали, това, което ти описаш, ако правилно разбирам, ти си започнал с инвестиционния елемент, но малко по малко с времето си даваш сметка, че също много повече те вдъхновява това, че има шанс да докоснеш до хора, които мислят много подобно като теб. Не просто мислят, и действат, ако правилно разбирам, нали така? Да, в една сфера, да, нали, не във всички. Примерно това, което аз сам гледам, да мога да се фокусирам на общите нали, работи, а не на различията. Тоест, ясно, че пак става дума за много хора. Някой ще повече фокусиран на природната част, друг ще фокусиран на да викаш ти патриотично-историческата част, трети ще фокусиран на бизнесчета. Нали, тоест ясно, че ти по-скоро не се асоциираш само с... Нали, пак казвам, ако правилно разбирам, ти се чувстваш като част от общност, не е ли така? Да, със сигурност. И в този смисъл... Ако някой говори против историческия парк или Ивелин, по-скоро ти сякаш го приемаш, че говори по този начин, все едно всеки от тая общност, малко или много, под един знаменател. Не, нещо друго. Когато ми е срещу Ивелин и там някой път се запавам, защото хората не са отишли да видят, а имат възможност. Нали? Това, защото някой път Ивелин се тиражира като някакъв, примерно, мафиот. И си представям нали, от български мафиоти, които са недостъпни. А той не е така. И когато говориш за нещо, което не го познаваш, затова заставам повече да защитавам и да скачам. И защото виждам една кауза, която може да успее. Може нали, за някои работи да не успеят, за някои работи може аз нали, да не довиждам нали, напълно. И когато виждам хората, че нещо хубаво излиза и вместо да го задълбочат, да го проверят, просто се хващат и само нали, говорят и препредават информация, която дори нали, не е проверена. И когато казва, може да се отиде да се видите, елате да отидем да видим, и нали, няма желание. Но това е. Тоест тебе те, ако мога да кажа, дразни
това, че хората без да са запознати за какво става дума, говорят така на ангро, на едро, генерализира, че това е зле, което на лъжа, а ти също време си даваш сърцето, енергията, времето и се вдъхновяваш. Ти оттам се получава този контраст. А те не отиват да видят. Това е. Но от друга страна, вижте си ми как си бил привлечен първоначалното инвестиционния елемент. Обаче, ако човек смята, че инвестиционният модел, който е приложен, нали, към парка, е фейк, е нещо щупен, то няма какво да ги разбираш, какво да го привлече. Тоест, ти ако не беше инвестиционния момент, ще да ходиш така да отделяш време, енергия, просто е така малко вероятно сякаш, не е ли? Не знам, в смисъл не мога да гледам. Но въпрос е, дори ако ти не вярваш в този инвестиционен, нали, елемент и да мислиш, че е лъжа, няма ли примерно да ти е интересно да отидеш да видиш един лъжец, как се държи? И който е в голям мащаб? Не. Според мен хората така са настроени, че когато по някаква причина, дали е правилно или не, това не е отделен въпрос, но ако в моя ум даден човек е част от някаква сътукво, някаква група от хора, които смятам, че влияят зле на държавата и на обществото, на мен, примерно частно, дори ако щеш, според мен последното, което хората биха искали, да ходят да видят аджаба какъв е този лъжец, нали? Ти си го пееш такъв. Тоест, аз съм напълно съгласен с теб, между другото. Ако следващото продължа, ако пък някой ти каже, не е лъжец, отиди да видиш, заслужава си. Така, сега тук вече има до момента кой е този някой. И в този смисъл, нали, ясно, че няма как всички ни 500 или 1000 приятели в Фейсбук да им към те да дойдат, но аз, между другото, хубаво може би да кажа малко бекграунд и за моята история. Значи аз първоначално за Ивелин Михайлов съвсем случайно попаднах на него в YouTube. Преди бая години, да ти кажа, не знам колко, но много, когато той беше много активен в Together, нали, тази организация за страховки и живот, така нататък. Да. И също бях привлечен от това, че те говориха точно такива неща, които ми пасваха на мене. Именно да не разчитаме на пенсионната система. На това, че държавата, тя така ли че една по-скоро марчиха, която, нали, окей, ние можем да бъдем такива почтени граждани, си плащаме данъците, но това по никакъв начин не ни дава гаранция, че тя ще се погрижи после за нас. Нали. И нали, всякакви такива неща, които насочваха потребителя към отговорност. И мисля, че Евелин продължава да говори това. Тоест, поне аз комуникация, която съм в него, която съм съдял, той наистина много набляга на това, а ти какво ще свършиш? А ти какво си направил? Ще се погрижиш за собственото семейство, за себе си, за тази държава, или ще чакаме някой друг на готово? Нали? Тоест, този тип ценност за отговорността на мен много ми харесва и продължава да ми харесва до ден днешен. И това беше причината, при която малко повече съм се заслушал това, което на този канал, да кажем, е говорил. След това обаче, в някакъв момент, не мисля точно в кой момент, честно казано, но започнах да попадам на видеа, които ми се струваха много повърхностни. Може би точно когато започна историческия парк, нали, той, мисля, че и такива правиха разни паметници, вече ми се губи, нали. Някакъв град имаше, бяха инвестирали в паметник на някой там български. Да, после може да кажа, да. Така, нали, после нещо друго. И аз започнах, защото пак ти казвам, аз до голяма степен се асоциирам с хора като Ивелин. Защото, нали, като темперамент, дори ако щеш, нали, темперамент, който казва, трябва да свършим работа, бе. Ако не да върши работа, да ми печете, не бега от тук, нали. И в този смисъл имаше неща, които ме привличаха в него и продължават да ми харесват. Обаче, покрай, може би, историческия парк, започнах да попадам някакви видеа, които той се държеше доста, как да кажа, неетично за мен. Нали, особено там Капитал, като започнаха да го захапват, не знам коя година беше първата статия срещу него, но помня, че това много го жегна него и той започна да говори доста така реактивно, което за мен, аз винаги, когато гледам някакъв човек, без значение политик, бизнесмен или какво да било, не гледам точно какво точно ми говори, а как реагира така между редовете, как се отнася спрямо опонентите си. Примерно помня с този Стойне Василев, имаха някакъв сблъсък сериозен. Не знам, и двамата ни бяха от Горна Оряховица, не помня какъв беше повода, но начинът, по който те и двамата не си говориха много добре към друг, между другото, но в случай не говориха и Евелин, начинът, по който реагираше към него, много ме отблъсна. И оттам аз започнах да наблюдавам, имаше един журналист Капитал, който пак много яко го насолиха в едно предаване. В смисъл, много ми стана неприятно. Аз казах, чакай сега, тук има някакъв сериозен проблем. И всъщност започнах оттам, после по друг приятел има, който пък му е голям фен, още самото начало, нали, е бил там в застрахователната. Даже аз май ти бях свързал с него, ти като беше почнал да чуваш, нали. И аз сега, нали, говори с този приятел, нали, защото той, нали, беше от много, така и до ден днешен много свързан с историческия парк. И там покрай цялата тази история започнах да забелязвам, че всъщност сякаш говори ни неща, ама в реалния живот май не е точно така. И в този смисъл, нали, това го казвам,
защото започна да виждам все повече такива пролуки, които си казах, на този човек не трябва да се вярва. И тук вече дойде сблъсъка с хора като теб, нали, които пък сме приятели, нали, много години се познаваме, и други ми приятели и разни други такива, които си казвам, тук има някакъв смисъл, чакайте хора, нали, това не е както трябва. Само така, че тук поне ми звучиш, нали, по-различно, защото преди 2 години, като говорихме, беше много крайен. Просто за теб, Ивелин, е мошенник. Разбираш, беше много, поне за мен, крайно така ми, нали, като звучеше. И примерно, ако той така ти е звучал, чувал ли си го напоследък? Мене това ми е друг въпрос. Не, значи мога да ти кажа, че последната година, може би, тотално изключих от всякакви нотификации, разговори и така нататък. И другото. Ивелин, нали, също, нали, не е перфектен. Не, това, което също, нали, ми харесва в него, че е много земен. И в личен разговор, когато говориш, всеки може да говори, извиняйте, с него, когато го питаш за някои от тези така наречени противници, никога не съм му усетил, Ванка, някаква като злоба, цинизъм, разбираш, и да говори срещу хората. Просто казва, всеки човек си има, нали, място. Но застава против, когато усеща, примерно, че с някой като сено, нали, като предател. Някой, който да направи, нали, зло на другите. Ето тогава, примерно, става много по, как да кажа, разпален, но... Ами аз съм си записал да ти кажа тук няколко неща, които ме карат, нали, за мен да нямам доверие на такъв човек. И аз май ти бях казал, че всъщност той към хората, които са близки до него, със сигурно ти си един от тях, нали, било то инвеститори, било то доброволци, било то хора, които харесват каузата, аз го виждам, че той е наистина много дружелюбен, много приятелски настроен и е готов, да си вика, наистина да ти стане, да ти пази гърба, нали. И между другото, не завърших преди малко това така, че въпросният приятел, който всъщност, нали, е много свързан с Ивелин, де факто аз в един момент, понеже започнах много да се съмнявам Ивелин дали не е свързан с, понеже много говоря за антиамерика, нали, антизапада, и като чуя някой да говори такива неща, пък не чувам нищо пък анти-Русия или анти-Изтока, нали, т.е. тия два лагера, които така още мога да генерализираме, и си казвам, тук този човек сякаш е поредната руска, нали, тук пионка в България, която преследва руските интереси. И в един момент видях как той направи предаване с Костадин Костадинов. Това беше преди COVID точно. Мисля, че точно беше януари месец 2020. И аз тогава избухнах емоционално, както някой ми случи, и не писах във Фейсбук, постнах и казах, така хората си показаха истинските лица. Двама от най-големите мошеници бяха измамници в България в едно видео. И на тази моя реакция пък въпросният приятел, както ти сега вече си много навътре, тогава беше той, каза, Иване, откъде си това? Нали, почна някакъв разговор. Първо викам, аз почна да говоря. Той ми каза, виж какво, точно като тебе. Искаш и вика да запознава, вика с него да го видиш на живо. И аз викам, братле, никакво желание нямам, но заради тебе ще го направя. И също той уреди среща. Той каза, вика, ела ще го чакам, викам, слушай, какво викам. Не ми пука кой какъв е, какво величие, колко е голям. Или си го режем среща спокойно, не да го чакам там натрак някъде, 1 час часови по да удалиме, или просто да върви. И той наистина успя да го говори, там даже малко повече от час говорим, отидох аз в офиса му долу на Хемус, говорихме и в тази лична среща мога да кажа, че той се държа много добре. Значи като комуникация, като изказ беше наистина много обран и доста така, наистина впечатляваш на места. Тоест, вземи известно време, като мине среща, може би 2-3 часа, си казва, чакай, всъщност той на това не реагира така. Тоест, определено го видях като човек много силна харизма и много силни лидерски качества. Това не го оспорвам въобще по никакъв начин. Но кое е това, което ме притеснява? Че когато обаче отпред види някой опонент, дали ще е във Фейсбук, дали ще е някой, който просто е така коментира в някое свое предаване, той прекачва за мен всякакви граници. Аз си бях споменал, мисля, че в една дискусия бяхме... Между другото, което също ми направи много впечатление, че почти винаги, когато бъде споменат неговото име във Фейсбук, така беше преди, не знам как е, почти веднага той се включва там. И аз си казвам, чакайте, това е човек, който прави 1000 проекти, ангажиран е всякак, а в същото време прекара толкова много време в Фейсбук, нали, беше ми много така, от една страна хубаво, понеже няма там някакви секретари, които да пишат от негово име, нали. От друга страна обаче си казвам, чакай, тук просто ми се струва сякаш, че имиджът му много важен. Ако някой нещо каже против, веднага се включва. И просто в една дискусия нарече един път мой друг приятел, който очевидно беше, нали, опонент, той смяташе, че начинът, по който се събират пари е престъпен. Нали, той го нарече директно дебел, тлъст, какъв беше проамерикански, някакъв там забравих какво беше точно.
Мисля, много подирвателен, то много... Мисля, за мен това прекратва всякаква граница на човек, който има за себе си амбиция да бъде някакъв водач, какъвто е на практика. Нали? Ние в България казваме, че ако някой едва ли не е политически лидер, тогава не, има много истински винаги му народа ни, водители ги наричаме, водачи, духовни, ако щеш, нали, всякакви. Да, ми да каже, възможност да се вмъкна ясно маничко. На това, че става. Първо нещо, което забравя да кажа от самото начало, нали, че тук не съм като говорител на Ивелин Михайлов или някакъв официален представител, нали, на цялата общност, а по-скоро изразявам моето лично виждане и възприятие на нещата. Така че по някой ден просто да заговорим малко покрай исторически партнери, да не стана твърде много за Ивелин. Но за Ивелин, като малък отговор на това, което ти казваш, понеже аз съм виждал някои от, нали, неговите изказвания и спирано съм го питал, бре, що така отговаряш? Да, и това, което той казва, вика, просто защото по някое време аз не са точните думи, но това е смисъла, нали? Примерно са по-раздразвам, вика, и аз съм човек, и на мен примерно, нали, ми писва. И се е признавал, нали, не като да тръгне да каже, не си го заслужава на такъв, а просто по такъв начин. Така че със сигурност може да има, нали, грубости и неща. Въпросът е, виж сега, аз съм напълно съгласен с това и между другото мен ми харесва. Аз много повече харесвам хората, които биха си изпуснали нервите и биха били себе си в някакъв момент. Колкото се може повече, толкова. Тоест аз по-скоро се плащат хора, които са винаги изрядни в говорене, винаги перфектни, интонация, пауза, нали, няма казвам имена. Но в някакъв момент, когато се съберат много такива неща, примерно тук си записал, в едно предаване беше казал, че ромите от Столипиново са като животните, по-близо до прасетата, отколкото до човешкия вид. Един такъв тип изказване, сега той ще го каже веднъж, примерно, и повече няма го каже никой, и примерно някой ще каже, ама той стремал, нервите, то беше еди кога си, примерно. После примерно в един път друг чат тук съм. Дай ми на това нещичко само да кажа, аз какво мисля. Айде, кажи това и по-ще кажа. Добре. Добре. На това моето виждане е, че ако видиш някой, нали, нещо да се изказва, много по-ценно е как се прекроява това в живота му. Защото отивайки в исторически парк, виждам много роми, които работят. Виждам роми, с които той има много близки взаимоотношения. Виждам там от селото как ги учим, му дава по някой друг лев на детето, само ако е прочел книжка. И не съм видял тоненко отношение към човека, нали, да прави разлика. Така че ако има такова изказване, за мен също би ми било интересно, нали, примерно да го чуя и да видиш. Но не го виждам капчета да се предкорява в начина му на живот към хората. Това е разликата за мен. Добре, т.е. тебе такива неща не ти харесва как той реагира, но ти по-скоро ги процесираш като че говори не това, което вярва, така ли? Не. Моето обяснение принципно, нали, за хората, че първо, в една ситуация това, което ти мислиш и което излиза от устата ти, някой път има разлика. Добре. Не, че не е важно, добре, не, че не трябва да внимаваш, не, че някой път устата не изказват, нали, вътрешните ти намерения, нали, че все едно не си успял да си сложиш стража и да се обуздаеш и да го направиш приемливо, нали, може и това да е за някои хора, но това, което казвам за него, че ако нещо каже, аз би го засякал, да кажа, що така говориш, смисъл ти даш сметка как говориш и как се чува, защото начинът ти на живот, нали, не съответства на тези думи и другите ще разберат различно. Това е моят мотив. Добре, да разбирам го това, но възможно ли е, защото е пак по начин на живот, един убиец, той не убива всеки ден, нали? Тоест, един убиец, той може да убива веднъж живота си, това са колко хиляди дни, нали? Всичко останали дни той не е убил никой. Но въпросът е дълбоко в него, очевидно има нещо, което го е накарало да стигне от този момент. Тоест, това, че някой върши добро случая за ромите в някакви ситуации, мен по-скоро ме опасява, че ако човек може да изкаже така крайна расистка и то публично, очевидно, не си говори да кажем с приятел на маса, който казва, знае, че ги мразят тия, боря се с това, искам да ги обичам, те ми направиха това зло, нали, така. Но ти публично си позволяваш да говориш такива неща. За мен по-скоро пати казвам, за мен лично прекарва някаква червена линия. И тук ще дам другия пример, нали, който, нали, пише тук на един човек във Фейсбук. Ако дадем оръжие, ставаше въпрос за Украйна, влизаме в войната и законите на честта ще ме вкарат в страната на Русия като репресирана страна. Тоест, в един момент той в прав текст си казва, че давайки, защото ни беше активен в поход за мир и така нататък, че давайки оръжие на Украйна, той по този начин чувства, като българин, че Русия е опресирана държава и той е готов да отиде на нейна страна. Което за мен е тотален потрес, разбираш ли? Аз това, между другото, го бях питал
дали когато, ако стане утре война, нали, аз много пъти на хората тук, нали, като сме спорили хората Украина, Русия, САЩ и прочее, и казвам, добре, бе, окей, ти вярваш, че това, вярвам това. Утре, ако стане, дай си Боже война в България. И тук сме на окопа, аз и ти. Ще ми падеш и гърба. Защото аз бих ти падал това. Не ми пука дали вярваш по-ска за 1 евро, защото първо за мен ти си човек, първо, второ си българин. Нали? И трето, споделяме смисъл много общи неща и ценности, истории, така. Тоест, ние заедно се събираме си пад нашата територия. И когато някой ми каже, аз по-скоро ще отида на репресираната страна, и мен това много ме притеснява, разбираш. И аз разбирам, че ти го виждаш на живо колко добре държи, но ти да разбираш, че пък за мен е по-скоро истинските лицемери, те са точно така. Те хората, които около тях, които са им важни, които ги подкрепят, които ги събират, те към тях винаги ще държат езика до децата си, ще държат мило, ще покажат някакви дела. Обаче, възможно ли е човек да изпусне отвънка и то публично такива неща, ако вътрешно той наистина е толкова морален, да кажем, и толкова стойностен като човек? Как това как резонира в мен, че когато чуя, нали, на такова, примерно казва, ти това ли казваш? И да повторя примерно като същите думи. За да мога да го чуя. Разбира се, на теб ще ти кажа, не иска това да кажеш. Не и на някой друг, защото разбираш това, в което съм видял, има в него много едно такова, много, нали, говоря за него, без, нали, нито да е тук, нито да мога да знам, нали, точно са думите, но че виждам една така, разбираш, защита, когато има някой, който да е като неправдан. И тук не става дума сега да изкривим в нашите си представи. Виждаш ли, Русия е крайно неправдана и си правим много изводи. Това е, което за мен се случва много в тези писания и читания. В Фейсбук. Някой някъде нещо го казва и от тук просто вече плъзва. Не виждаш начина му на живот, не виждаш начина му на мисли прикорени, а от някъде нещо и се правят твърди генерални изводи. Добре, аз казвам, допускам, че може да е така, а другите допускат и пък, че може да не е така, както го четат. Виж, сякаш някак си допускаме винаги само едното развитие на нещата, само едното тълкование. За цигани ли ще бъде? Аз ти казвам, че аз започнах моето следване към Ибрани като позитивна страна. Да. И във времето малко по малко едно такова лъсна нещо. Примерно беше казал на шоуто на Слави, имаше там едно предаване, което беше казал, че 2000 коя година обещава, че ще направи паметник на Хама Спаруха, еди къде си. Стана, изправи си и каза, обещавам, ще го направя. Не го направил, а не съм чул някъде да кажа, извиняйте хора, не си спазих. Примерно. Казва е, разбираш, че затова е казвал, да. Да, в този момент се събира. Моят близък приятел го нарича мазна свиня, защото той малко по-пълен на човека. Мисля, това е само в трети клас ниво на характер на държание, нали? Чувам после за ромите, чувам после за Русия как ще стане. После чувам как комунизма, колко било хубаво селскостопанство от 80-те години в България, при положение, че самите комунити, управлението, аз не се спорих с тебе това, пишат доклади, в които показват колко милиони, нали, е на субсидиране и на загуба било. И е такива, като чуеш после примерно как е против западните инвестиции, как против еди какво. И то се събира, разбираш, и аз лично мога да кажа, че сигурно си има хора, които прочеват до тебе и казват, мани готов буклук, нали. Това аз не съм твен на тази стратегия и ценностна система. Но аз за тебе си мога да кажа, че ето прекрасно правителство на Миля, видял съм го на живо, минал съм при историческия парк, слушал съм тонове видеа, най-вече заради приятели като теб и като други, нали, които просто искам да разбера. Понеже знаеш какво се случва? Когато аз видя някой близък човек, изведнъж, сега, например, Терезиев, тук предаване имаме в историята, имам близки хора до мен, които ще гласуват за него, въпреки че са наясно с миналото му, въпреки че са наясно с това, че много пъти друга и прочее. И аз казвам, чакай, това не е наред, тук нещо има. Или аз греша, или моят приятел греши, или какво се случва, нали? И заради него, и заради този конфликт, който имаме на ценности, аз отделям наистина много време, и тук много слушам, като правя хиляди неща, да се запознавам с човека. И колкото повече слушам случая, така ми Галин, толкова повече парма такива абсурди, разбираш. И последния път казвам, нали, в една дискусия в Facebook, които и той участваше, аз участвах лично, face to face, той ми каза, Ванка, айде вика направо да направим, защото се познаваме все пак вече, да направим направо на живо една дискусия, нали. И аз викам готово, само да не са тия следващи 3 дни, понеже имах много пътни ангажименти. Като минат тия 3 дена, обади ми се и го правим. И той каза готово. И до ден днешен не ми се обадя. И като съберат такива някои неща, разбираш, в един момент си кажеш, и вече като добавяш, нали, цялата идея, нали, за как се прави цялата идея с, нали, тия фирми, които не си продават акции, пък дялове, пък няма отчет, пък няма такова. В един момент си кажеш, чакай, бе, смисъл, тук нещо. Мисля, не мога да се крака, разбираш, окей, разбирам, той прави много неща, види, аз съм гледал, нали, как, нали, купат, как правят, нали, старата къща, правят нова, как се живеят училището, как неговите деца учат, нали, мисля, знам ги тия неща, обаче от друга страна, нали, Бог е той, който може да съди и един ден, след хик на брой години, той ще си покаже. Или си покаже, че човека е имал тъмни страни, както всеки човек има, които ги преборва, или обратно, те ще надделят и в един момент ще се крашне тотално.
Нали, това е което, нали, и това ми е интересно как неща, как ги процесираш. Да. За мен това, което кажеш, пък е обратното. Че с течение на времето малко съмненията се разсеиват. Виждайки начина по-скоро, нали, доколкото виждам начин на живот. Нали, не мога да кажа, че му виждам начин на живот, защото нали, аз не съм приятел, който с него се чува всяка седмица, който ходи се вижда. Нали, нямам такова нали, ежедневно, постоянно общуване. Но все пак, нали, не малко. Имам срещи с хора, които са още повече част нали, от общността. Този нали, мой колега, който е, както ти каза, когато отидах и видях каменарите, хората, които работят по обектите, с какво отношение са. Просто малко ми се натрупва и виждам. И това, което виждам, че най-много някои скачат, които са опитали да бъдат там покрай парка, всичко, за да могат да заграбят, за да могат да са тарикати. И на това скача Ивелин. Как може нали, тарикатите да се облагодетелстват. И срещу това се бори. И ако когато един такъв, който е влязал нали, с някакви намерения, примерно лесно да изкара пари и не му се получи, после след това почне много нали, да говори против, хората почват да го слушат. Защото ако се насъбира, ето ти спомена примерно за Костадин Костадинов. Ама то нали не е тайна, че Костадин Костадинов преди да стане политик, те Together Academy са му да, на Together има така академия, където печатат литература и книги. Те са печатали исторически книги, проучвания на Костадин Костадинов, който е ходил извън България. Нали? Исторически. Така че те имат някакви познания. И ако се яви той с него и каже, нещата лъснат, добре, как тогава ти сега ще кажеш, не лъсват ли още повече неща, при условие, че ако Ивелин беше с нали, толкова Костадин Костадинов подкрепя Възраждане, нямаше да направи партия. А той прави партия местна и се явява на изборите. На местните избори. Ивелин, да, Михайлов. В смисъл, чакай, само да кажа да се поправя. Не е Ивелин Михайлов да направи, а просто цялата общност просто се събират. Казвам Ивелин Михайлов, защото за много неща той наистина е точно така, както казваш, нали, харизма с някакво сърце, които запалва хората. Между другото, но той е част, примерно, от тази партия, примерно част на тази партия да се запази общността, защото общността прави неща и отвънка идват интереси, които ги разбиват. И ето, къде са тогава с хората да кажат, има Ивелин, вярно, не е с Възраждане, защото тогава нямаше да направи партия. Защо винаги разсъжденията само в една посока? Това мен е... Виж, това за беше много интересно. Между другото, едно от нещата, които го уважавах е, че не прави партия. И сега разбирам, че започва да участва. Значи с Костадин Костадинов всъщност това беше повод да се видиме. И той буквално почти се кълнеше пред мене, като каза, аз нямам нищо общо с този човек. Той случайно просто дойде, тук нещо поиска, не еди какво си. Нищо никакво общо нямам с него. И чак после всяка страна войната по Украйната видя всъщност колко са свързани нали, двата протеста, поход за мир, Възраждане и така нататък. Те се опитаха да се разграничат, но аз бях влезъл там, не знам кой ми беше пред някаква група в Телеграм и там нали, видях как всъщност знамената, които се вееха български знамена, той беше казал, ето вижте, на нашия поход за мир всеки си донесе българско знаме. Виждам в Телеграма как там са трупали 52 колко знамена, които той нали, е осигурил. И в този смисъл, нали, това е нещо... Кой той? Ивелин Михайлов и там... Какви знамена? Само на Възраждане или български? На България не. Добре, да е ясно, да. Български знамена тогава тезата беше, че те не са плащали нищо, това е спонтанен протест, хората се донесеше и така. Тоест, това с Възраждане за мен беше абсолютното пък поредното, което ти казах, твоите съмнения се отмахват, а моите се натрупват. Поне също той на седите ми каза, нямам нищо от Костадин Костадинов, но не се дълго точно се окаже колко много общо имат. Така, дай ми само да се вмъкна с една секунда. Едното е, примерно, когато ето в такъв случай каже нямам нищо общо, трябва да се види какъв е контекстът, за кое го казва, защото те са издавали негови книги. Така че ако става дума за познание, няма как да го каже. Става дума това, че той няма нищо политическо, никаква амбиция, никакви неща не правят и така нататък. Да, виж сега. А примерно, ако ти продължиш още нататък и ти препратят други там от Възраждане бяха, защото нали, с протести как става, понеже хората... Какво се получава много често? Ние заставаме и като през шпионка виждаме една част от някаква картина и почваме от нея да правим всичко останало да го разтълкуваме. А не мога да видим цялата картина. Не че аз виждам цялата, не напълно, но примерно има някои други пъзелчетата за мен, които съм видял. Хората са видели, че примерно от тази общност излизат на протест за недаване на оръжия, нали, и не въвличане. Оттам те почват да го свързват с Възраждане. Не виждат, примерно, че две каузи от отделни организации правят нали, някакво събитие в обща, примерно по някаква цел, а веднага ги свързват като мотиви.
Но ако дори да оставим това, в последващите организирания на такива, примерно като протести, не участие, Възраждане изобщо не бяха там, защото имаше такива дискусии и във Фейсбук, където те казват, не искаме чужди знамена, искам просто само български, не да се политизира. И Възраждане се оттеглят. Така че, разбираш ли, продължението, нали, на тези истории за мен е съвсем различно. И това мен ми гради доверието. Това беше отново, нали, с протестите за Възраждане. Да, ма виж сега, как да ти обясна, цялата идея е, че всеки от нас на измама, нали, може да бъде подведен. На всеки от нас се случва. И всъщност тънкият момент, в който може да излезе от тази... Мисля, причина, при която човек трудно излезе от такъв тип измамни, да кажем, отношение, било то общото и прочее, е точно заради това. Понеже при всяка една издънка, проявна издънка, моментално има отговор, който казва, ама не, това не е така. Така. Тоест, за мен е така, за мен е Възраждане, окей, като гледам всякаква реакция. Той да каже нещо против на Възраждане. Това е една теза, разбираш ли? Тоест, аз виждам при покриване на това, което видя, едно към едно, нещата, които говорят Възраждане. Разбираш ли? Антиамериканците, как българите ми трябва да се оправяме, как против еврото, как да не даваме, защото къде ме видиш и оръжие, веднага влезе на войната. Те минаха 2 години вече, никой не влезе в война, но той спити как наратив, нали? Как тази зима ще бъде много трудна тежка, как няма да имаме газ, и всякакви неща, които... Мисля, асоциациите са много видни и когато в един момент на живо се съберат заедно. На един протест видиш как на Похода за мир има 50 знамена на Възраждане и 50 български знамена, и ти си кажеш, мисля, човек не може да го избегнем това, разбираш? А виждаш ли следващия протест, на който няма и разделено? Това не е въпросът. Дали продължаваме да следим? Разбираш ли, Иван? Защото ти пак кара в един период. Ама чакай сега, когато хората видят, че вече чика-чик те асоциират с това, и трябва да си много глупав да не направиш опит да се разграничиш. И за политиката нещо друго. Той лично видя. Виж сега, за тия видеа, които той говореше, че политиката няма да участва, слушал ли си ги? Как за него политически? Да. Поне някакво съм слушал за преди. Да. Няма нищо общо никога с политиката, нали? И той се държи на думата. И сега ти кажа, как да ги да ти кажа ли как? Нещо на мен малко ми накъса звука. Аз също за това беше едно от нещата, които бях против. И за мен беше като противоречие. Защото имало за годините неща, които са били противоречия. Един колега ми обърна внимание какво става в София. Как, примерно, Спаси София, как му беше името на този, който те водеше? Терзиев ли беше? Бонев. Борис Бонев. Бонев ли беше? Кой е кандидат? Не. На миналите избори за общински съветници примерно вземат 2 места. Но ако са били чрез партия, ще вземат 10 места. И тук е въпросът, ти правиш политическа партия, за да се явяваш на парламентарни избори или правиш начин, за да си защитиш общината. Защото аз това видях, което става в тази община. Хора, които работят, хора, които се трудят, община, в която млади се връщат и става подмладяваща си община. Селска, не да запада, а напротив да се вдига и да става все по-добре. Изведнъж отвънка идват икономически интереси, които искат да спират разни развития и да си налагат своите си интереси. И тези хора, които са блъскали, работят и сам, нали, от тях съм го ти казват, нали, останалите, ние не можем да си вършим работата. Ние искаме да работим, искаме да развиваме общината, искаме да правим, примерно, дори исторически парк и изведнъж не можем, защото отвънка идват интереси. И каква е системата, поради която може да ги преборим? Не мафиотка да ходиш, нали, да гърмиш, защото това е едната, нали, мафиотката, а другата е каквато е законовата. Тоест законовата е местната община да управлява. Така че как може да управлява местната община? Ти не можеш, ти трябва да имаш политическа партия. И правиш партия не за да се явяваш на изборите, не за да бъдеш част от политиката, а за да можеш да си защитиш дома и общината. Защото какво правим повечето хора? Става нещо, нали, нередно, идва общината, налага, ти казва, тук ще строиш блок и ти кажеш, не мога нищо, тъс община, тъс България и най-много бягаш. А там хората казват, не, ние ще си защитим труда и ще си го защитим по честен и доблестен начин. И се събират и организират партия изцяло, нали, за местни избори, за да могат местната община да си бъде автономна и да си управляват.
И тогава ми се разсеяха съмненията. И тогава ми се разсеяха притесненията за политическа партия. Разбираш ли? Така че е много различно. Защо Спаси София направиха партия? Защо? Чакай сега, аз Бонев никой не съм чул да говори против политическата система или няма да влиза в политиката. Да, искам да кажа, че една година са били без партия. Да, ще ти кажа, да. Добре. Да, Евелин Михайлов, той се кълнеше как е против целият модел, нали, на западните инвестиции, как големите инвеститори бъдат пари, нали, това е една от електрически маркети, които дават и са против. Аз съм много против партии, как се да управляват. Мисля, той тогава не си ли дава сметка. В фундамент идеята на политиката е точно това, да влияеш, да защитаваш своите ценности, своето общо. Това дали ще е село, град или държава, то вече е въпрос на мащаб. Тоест, това за партия за мен е класически пример, който той говори някакви неща много разпалено, след фикс на брой време прави точно обратното. За мен това е еманация на думата популист, разбираш ли? Така, знаеш ли кое много ми харесва в твоето и кое нещо ми липсва? Харесва ми много, че човек вижда разликата и противоречието между думи и дела или между думи и думи в един отрязък от период с време. Това обаче за мен, което липсва, е човек да се опита и да пита там да види има ли връзка или няма за тази промяна. Защото това, че аз съм бил разпален, нали, за нещо, не се знае дали не са настъпили промени от страни, които да ме накарат аз да си променя тази позиция и да ми кажат, аз не искам да участвам в това нещо, но един вид просто поради стечение на обстоятелствата съм принуден. Никога, примерно, те не са очаквали исторически парк, хората да застанат точно срещу тях, защото едно от нещата, които правят, да събират средства и да са от обикновени хора, за да може след това печалбата да отива пак при по-обикновени хора, т.е. да ни преминава през много институции, да ни преминава през много, примерно, нали, банки изцяло само, примерно българска фондова борса, да го направят примерно по-достъпно, да може, нали, всеки по-лесно, нали, да влезе и да има примерно повече печалба за крайния човек, като това, нали, не е като незаконно. И те очакват, че хората ще приветстват, ще стане нещо добро място, което да бъде рекламирано, България да спечели, защото всички исторически забележителности, които те там пресъздават, целта е след това чужденците да отидат и да видят реалните забележителности в България. Т.е. те не дърпат само към себе си. И всичко това е в презумцията как нещо ще бъде развито. И изведнъж цак се получава вестник капитал, вместо да подкрепи и другите, крайно против. Тези крайно против. Така че трябва изведнъж да кажеш, опа, това, което си мислех и говорих, няма да стане точно така. Следващото настъпва COVID, туризма спира, опа, няма да стане точно така, трябва да променим. Правиш други работи, изведнъж ще натискат с ветрогенератори и ти кажеш, опа, явно няма да стане така, ще сменим. Така че това, което, нали, за мен тук е към теб да го върна, е просто да се види има ли връзка между двете събития или просто, нали, няма за промяната им. А не просто, че един човек мисли едно, после мисли друго. Аз ако тръгна, примерно, тук за Варна и спукам гума и се наложи да се върна, това промяна ли ми е? Значи, виж сега, аз нямам нищо против промяната. Аз съм родител за промяната в хората. Това, което имам проблем е, когато някой публично, много разпалено, много харизматично говори против нещо, абсолютно категорично, след хикс на брой време си намира 15 на брой оправдания, защо вече вярва обратното. Ето, например, ти казваш, ама той се бори за местната власт. Ако след 2 години се кандидатира за премиер или за президент, тогава пак ще има друго обяснение. Тоест, за мен въпросът ми много ми интересно за хора като тебе, кое е това нещо, което би било червена линия за теб, разбираш ли? Тоест, в кой момент ще кажеш, айде стига вече, Ивелине. Значи за 5 години 10 неща се кълнеше, 10 неща правиш наобратно. Аз мога ли да имам някаква стабилност, която да разчитам, че като кажеш някаква дума, ти ще се спазиш? Да. Това, което за мен е червената линия до някъде, е в прекрояването, нали, на живота. Дали ще има абсолютно, нали, унеправдани хора. Дали ще има някой, който несправедливо примерно да пострада, а не външните ми действия, които ще променя. За да може тези хора да са добре. Това е разликата. Защото примерно това, което говорим, може да не е така, но на мен така ми звучиш, Ванка, че просто ти си, нали, примерно в началото си тръгнал добре, но там някъде нещо се е случило, загубил си доверие на целия този проект и просто ти е паднало като пердето, сложил си примерно зелените очила и всичко виждаш зелено. Така че в момента всяка една издънка ти търсиш
Така ми изглежда на мен, нали мога да греша. Ти търсиш доказателство за това, че ето той не си държи на думата и е лъжец. И е мошенник. Така че вече самата презумпция, каквото и да говорим, тя е от тази позиция. Защото виж, аз какво ще ти кажа. Ако чуя, извинявам се, ако кажа хора сбърках, бях глупав, не знаех, че политическата система идеята е такава. Или примерно, извинявайте, скъпи са народници роми, турци или там къв да е било етнос. Бях млад, бях брутален, бях саркастичен, искрено се покаям за това, че имах расистски изказвания спрямо вас. Бях против Възраждане, но после видях всъщност има много допирни точки. Да, говоря, че съм против Америка, против Русия, но после да, всъщност Русия не предава държава. Разбираш, ако чуя, мисля за мен, аз нямам пред човек да си променя. Той не, ако с мащаба, колкото по-публично позиции, толкова публично би трябвало да ги коригираш обратно. Разбираш ли? Какво се получава? Ти публично сееш някакви неща, след това между теб и него може да говорите някой друг, но така някакси се потулва. Аз в моя живот хората, които злоупотребявали с мен пред години. Давай. Да. От време на време поне някой път малко ми накъсва. Надявам се, нали, на записа да не. Но това, което, нали, в момента казваш, примерно, че той е говорил нещо, а след това, нали, примерно, няма публично опровержение или извинение. Аз не съм го видял, примерно, някъде публично да застава, примерно, да дава като пресконференция, за да може след това публично да даде пресконференция за извинение. Той говори ни работи в своите видеа и в същите тези видеа ги има обяснение на тези събития. Тоест, аз тези събития, които в момента ти говоря, не са на базата на лични разговори, а са на базата на следение, нали, на канала. И тук хвана малко, там хвана малко и така ги навръзвам. Така че там той е казал, примерно, за някой вид, нали, примерно, извинение. Но между другото, защото всичките му изказвания до към момента главното са така, нали, неофициални, освен, нали, в своите си, нали, канали. Не е примерно да излезе във вестника, да му направят интервю, да се яви пред Карбовски, пред всички и тогава, ако каже нещо, да. Но за мен другите са в лични разговори, и т.е. записани, и в тези записани се намира против опровержението. Кажи ми на това нещо, защото искам още един пример да ти дам, ако не. Давай. Имаш пауза, аз ти дам. Представи си, че ти обещая да ти дам една чаша вода. И не успея да ти я дам. Обаче на другия ден ти донеса 2 чаши вода по някаква причина. И ти да застанеш да кажеш, Иво каза, че им донесе една чаша вода и не ми даде една чаша вода. Иво каза, че им донесе и не ми даде. И в момента също това правиш с този паметник на Хан Аспарух. Казал е нещо и не е успял да го направи. В някакво предаване той си казва да, и не го направихме. И ще си понесем, нали, за това последствията, че не си удържахме на думата, но ние не сме се отказали да го направим. И ако не е поставил Хан Аспарух паметник, както е казал, той е поставил на Хан Котрак беше, той един беше в Чели, България. Забравям ги малко. Но в Италия поставят паметник. Миналата година, въпреки войни, въпреки всичко, те успяват да поставят в Русия български паметник. Тоест, едно влиянието, нали, на нашата страна да се види колко е нали, на какви места са ни, нали, и родини. Тоест, от Италия до някъде до Русия, до България. Тоест, поставят 2 паметника, а ти сега заставаш и кажеш, ама не е поставил оня. И той ти каза, аз от оня още не съм се отказал, но имал различни трудности. Да, не съм преценил, не съм видял. И той е донесъл 2 чаши води и ти се хващаш за една чаша вода, която не е донесла. Така ми звучи на мен. Ами не, проблемът, че не е една чаша и вълна, че ако фанем с тебе сега 10 видеа, аз ще намеря безброй на съответствия вътре, разбираш ли? Като си сложи очилата, как няма да ги намери? Не, говоря за факти. Значи, когато той говори за икономика, за външни инвестиции, за западни инвестиции, за селско стопанство, каквато тема да го бутна човек. Все пак знаеш, аз съм завършил география, мен тези неща ме бъднат, аз обичам таблици, обичам данни, обичам цифри. И когато видя някой толкова преднамерено да говори толкова неистини, за мен вариантът за 2, или този човек е крайно некомпетентен и глупав, или е преднамерено подвеждащ аудиторията. И затова, когато се насъберат много... А защо не сложиш и трета? Коя трета? Я да видим. Ами виж, това е за мен, нали, на практика в момента по някакъв начин правиш това, което много се случва да се прави. Ако има опции, просто изброй абсолютно всички опции. Примерно, той говори с това. Третата е, че ти си видял някакви факти, които може да ни отговарят съвсем на действителността или да си ги интерпретирал по друг начин. Или да си така в главата.
Примерно, ние също нямаме съответствие, нали, на виждането за това колко е било зле селското стопанство по време на комунизма. Не говоря за комунизъм, не защитавам за комунизъм, говоря за селско стопанство. Абсолютно не споделям твоето. Но защо в тези разговори, дори като избориш да кажеш да, съществува някаква вероятност нещата, които аз съм видял, преднамерено или друго, просто да не съм ги решил и да не ги разбирам. Разликата е, че ти казваш какво си видял. Ти казваш какво си видял в твоето детство, примерно. Аз казвам какво говорят данните. Националните данни, написани от същия тия комунисти, не от опозиция, не от опоненти, официалните отчети на властта. Тоест, разбираш ли ме, това, което аз винаги, когато влиза някакъв спор, аз разбирам твоите чувства. Имаш право на мнение, имаш право на чуване, на усещане. Въпросът е какви са реалните факти. Хората казват, ма българите обедняват. Но ако погледнеш средната заплата преди да влезем в Евросъюза и че сега е 6 пъти по-висока, ти можеш да обясняваш да безкрай как сме по-бедни и аз приемам твоето право на разбиране. Но когато, за мен лично, очакването, когато някой е публична фигура, когато привлича маси след себе си, ето вече дори е политическа фигура по някакъв начин. Не, той не е. В смисъл, той е само поддръжник на партията. Движение, добре? Все пак е малко и много лицето, предполагам. За мен като избирател, за мен като човек, който не ходи по последно мнение, е важно доколко тази личност е фактологично обективна. Тоест идеята, аз се чувствам така, една баба ми каза, върви за селския тук Мегдан. Но ако говорим за идеи, за развитие на нация, на общество, за мен лично не ми стига какво е чувство и какво е преживял. Разбираш ли ми? Това говоря за фактите. Ако човек отпред ми извади факти обективни, които показват, виж какво е мой човек. Тук имаме ръст на такова производство, такива неща, тогава ще си кажа, чакай, той има други източници, може да не са грешни, но той не вади такива източници. Това е много говорене, без обективна реалност. Това е причината. Иначе съм съгласен. Ако имаме две обективни реалности, тогава наистина вече не знам. Но как е презумцията, че ти си достигнал до истинските факти? Това ме бърка някакъв път с хората. Виж, когато казват, гледам фактите и не си дават сметка, че самото нещо, което го гледат, откъде и как дошло и колко отразява и колко е написано това, че нещо присъства в някакви документи и по някаква форма. Разбираш, това направо ме как човек не се съмнява в това, което гледа. Разбираш, все от момента, който чувам, ти само съмняваш в едната страна, а в другата написали. Така ми звучи. Ние около отречеме, както беше COVID за НСИ, те лъжат НСИ колко са умряли. Мисля, това за мен е супер плитко разбиране. Човека не може да разбере, че всъщност на база на тази хиляди неща, които ползваме. И така да кажем, ако водиме дискусия на база съмняваме се в абсолютно всичко, то тогава тази дискусия става дискусия на чувства. И аз съм окей. Не, нямам предвид. Не. Виж, смесвам. А само исках още нещо. Да, ето виж само когато говорим за факти. Някой казва, Ивелин против Америка говори всичко. Гледай каква книга издават. Произведено в Америка. Това е за историята на Walmart магазините. Може ли човек, ако ето искаш за факт, който примерно ще говори против Америка, той ти казва, ние издаваме литература. Аз вярвам много от нещата, които са правили, че има хубави, не съм против. И го обвиняват, значи едни го обвиняват, нали, за комунист, другите за капиталист, едните към ДПС, другите към ГЕРБ, към Възраждане, нали, всичко. И ето, гледай, заставаш човек, който и произвежда и издава книга, свързана с Америка. Изведнъж ти със сигурно ще имаш някакво друго тълкуване. Не, човек, идеята е, че то за мен това не е лицемерно. Защото ако толкова е зле Америка, а Русия е добре, ми признай някоя руска книга за бизнеса, но няма, нали? Защото очевидно никой не ходи да си прави бизнеса в Русия, тъй ходи в Америка, нали? Тоест, точно тази проява на американска книга, обаче в случай видя така говори само за гадните американци, колко били дебели, колко били тъпи, как инвестирали гадно. Обаче, като дойдем за реалния живот накрая, Маргарет Тачър беше казала, когато дойде момент за плащане на сметката, тогава комунистите и социалистите просто мълчат. Добре, колко си вижда примерно в комунизма да ти издават американска литература, да ти кажат, ето я, американска от Америка, слушайте ги, гледайте. Васил Терзиев, тук знаеш моята тема, болна тема, той е най-про-демократ. Защо? Понеже ако ти... Чакай да ни се отклонявам. Добре, нека да възвърнем малко. Малко да завърнем. Иво, децата на комунистите, къде си ги пратят да учат? В Америка или в Русия? Който беше по-напред тиха в Америка и в американските колежи? Тоест, и някой ще каже, ама те не са комунисти. Напротив, за мен, за моя мозък, колкото един човек е по-свързан държавна сигурност с комунизма, той толкова повече го влечат капитал. Какво значи комунист? Означава човек, който е развалил собствените морални ценности,
Така в този смисъл, това, че някой, който говори против Америка, кара американска кола и издава американска книга, по-скоро доказва лицемерието. Ти не можеш да говориш против американска. А за мен това примерно доказва как дори някакви факти, аз които виждам, друг ще интерпретира тези факти по друг начин. Тоест, тебе те интересува тази американска книга, а не това, че 20 пъти в някой видео говори пълни глупости за американски бизнес. Не, мен в случая ме интересуваше как ако някой толкова против като Америка ще държи за много работи против Америка, как казва хубави неща, които се случват. И как ти не го виждаш този факт. Разбира, той говори колко американски... Да, повече за това, нали, няма да говоря. Да, нали, няма да навлизам, но за мен това беше, нали, лично и в момента така го виждам, като ето показвам с някакъв факт, но ти този факт го виждаш по друг начин. Нали, и тук няма смисъл много да задълбаваме за мен, защото, нали, мога да изслушам, но защото я ще отговоря, нали, за друго, така че, нали, това е, нали, за мен жив пример как с теб, заговарям неща, примерно ако ударим твърде на камък, смисъл, не виждам смисъл сега да продължаваме да дълбаем. Не, че след това няма да се върнем, нали, или друг път тези неща си стоят като различия, но не мога да ги видя по начин. Това за книгата беше страхотно, понеже показва как двата ни мирогледа, значи в моя ум аз виждам абсолютно лицемерие. Значи той ще направи 15 часа видеа, публични с хиляди гледани, в които сипе ноп-топ, колко ужасна Америка, колко е гаден американски бизнес, как като дойде тук прави един гаден хамбар, как там американски работник се чувства зле, как са капиталисти мръсни, гадни. През цялото време чувам само това, но ако трябва да напише, да преведе книга, която да помогне на хората да правят бизнес, той печата американска книга. А пък ти казваш... Но не са всички такива, Ванка. Не, точно това е за мен. Се изтърва с другите работи, защото ето ти казва за една част... Хубави неща за американския бизнес. Да, примерно, че той много вярва на времето и повече в американската политика. Сега, примерно, това, което виждам, че не вярва на американската политика, но никога няма нещо, не съм го видял просто като против хората. Примерно, има един филм за Dark Waters. Какво? Не, иска да така виж Dark Waters. Ако погледнеш, нали, филма малко, покрай тефона, какво прави една компания, която е загрижена за печалбата, американска компания. И той Ивелиня дава за пример, как не интересува, унищожава хора и природа. Но има друга американска компания пък, която и аз вътре като погледна, която пък се грижи за хората. Така че не съм го видял и това в неговото прекрояване, нали, за това обобщане, които хората му, нали, му приписват. Тоест, според тебе, извиняй, само съм сигурен, тоест, според тебе това, което аз казвам, че в своите видеа той, айде да не казвам 100%, защото няма 100%, 99% пъти говори против американски бизнес, ти по-скоро казва, че половината време говори за лошите примери, другото време говори добрите примери, така ли? Не, че когато говоря, ако говоря за лошите примери, ще говоря за лошите примери. И тогава, примерно, ако говоря за лошите примери, 90% от времето, то естествено 90% ще бъде като срещу. Разбираш ли за какво говоря? Тоест, ако той във видеята си говори 50% примери за лоши американски бизнес, а в другото половина време говори за добри американски бизнес, тогава аз наистина отпадам от играта и губа този дебат. Обаче, ако ти се усяваш в мен, че на практика, в думите си, защото разбираш какво ти казвам, това, което мен притеснява е популизма, начинът по който се приличат почитатели, начинът по който се приличат чинове, които го подкрепят, било то заради материален интерес, било то заради властта или просто е така заради егото. Това е което мен ме дразни. Иначе аз пак ти казвам, не, Ева право за всички книги, които са и дали, Ева право това, което са построили, това, което са читали. Значи шапка свалям. Тук въобще не дебатирам. Но това, че някой прави добри неща, за мен лично по никакъв начин означава, той не спира всички тия негативни неща, които се видял като поведение към хора, като обиди, които прави към тях, квалификации и лъжливи факти, които изнася в видео. Не знам дали става ясно. Да, до някъде, в смисъл паде така, едва ли ще може да се разберем, но както каза за мен, нали, аз не мога да съм, нито ми е ролята да го защитавам, просто изразявам как аз ги виждам нещата и как аз си обяснявам противоречията, но за всичките тези неща пък можеш да помислиш, наистина дали да не го поканиш него, ако той се съгласи, ако ти имаш за тези противоречия. Цак, нали, ще ми интересува, защото тогава ще си говори самия човек. Примерно аз мога да си говоря за моите си постъпки, нали, напълно. Тук в момента говоря, нали, за един, нали, друг човек, който му тълкувам външното, моето виждане на факти. Което... Значи, вижте, аз пак отново казвам, наистина не ме интересува Ивелин Михайлов за мен. Как да ти кажа, аз имам много малка търпимост към хора, които скачат на по-слабите. Дали ще физически слаби, дали в случай изглеждат по-слаби. Каквото идея за мен, това е много ми е червена линия. Това, пак казвам, това, което ме интересува е кое прави човека от теб, който има
нали, знаеш, все пак семейен си, морален човек, свестен, добър служител и така нататък, доброволен, толкова доброволни неща си правил в живота си и за градинката и какво ли не. И отивам за тебе по тези Ами това е също, което виждам за Ивелин. Да. Да. Това, което виждам, че той скача на силните, не скача на слабите. Също като ти си физически здрав, виждам човек по-пълен и веднага, ако обидиш на слабото му място, това какво е? Виж, бе, някъде за едно нещо казва, разбираш как ти си това да ревиш. Виждаш ромите и казваш, те са като свине. Това е скачане на силен към слаб човек, стига. Някакво си там журналист, че в Капитал, ти го правиш на задник. Мисъл, точно тези неща, които мен правят решение, ти някакси си ги обясняваш по някакъв друг начин. И това ти казвам, да. Мисля такъв, че ти видиш делата му. И ти кажеш, Ванка, дай, че зацикли много в тези въпроси сам. Само ще зациклим, Ванка, защото аз същото ще повторя на очи ми. Даваш един-два примера и ти от него вадиш всички генерали. Дай с нещо друго. Просто защото тук поне... Кажи си... Добре. Ако мога да дефинирам, аз хората не гледат повече това, което той говори публично, а хората от теб не гледат това, какво върши. Правилно ли бъде? Да, мога да кажа, че тук мога да се съглася, че го гледам повече какво върши, защото гледам как дава работа на роми, как ги учи да бъдат самостоятелни, как ги образова, да бъдат предприемачи и това е което гледам повечето. Тоест, аз да ти кажа, често мисля, че по-скоро тук елате го вижте, аз казвам, елате го чуйте. И оттам става малко, тоест, оттам според мен е разминаването, понеже аз не наблягам на това, което съм прочел, което съм чул него самия, докато ти кажеш, да, Ванка, чувам ги ти работи, ама всеки може да говори, но аз виждам какво върши. Нали така? Да, мога да кажа за това, че съм съгласен. И в този смисъл аз мога да кажа, че ми е много по-лесно да разбирам хора като теб, които са въвлечени реално, нали? Защото наистина, ако ти си такъв доброволец и виждаш как някой друг е доброволец, ако ти искаш да пазим българското и виждаш как някой друг пази българското, нали? И ти се асоциираш този човек. Дай ми да мъкна за българското, заради другите, които ще слушат. Аз, както пазя българското, за мен не е за сметка на другите. Не искам да е за сметка на румънци, на македонци, на турци, на когото ще да е. А аз го гледам просто за едно доуточнение, нали, за другите. Че аз го гледам като един цвят, който предава колорит, вкус и е хубаво. Искам румънците да си пазят тяхто, защото, примерно, бях сега на едно събитие в исторически парк и там пяха на румънски. Ама толкова е красиво. Не искам всички да пеем на английски. Така че искам всички по някакъв начин да си държат като цветовете на дъгата. Всеки отделен цвят и това прави красиво. Ако всички смеси, няма да е. Така че в такъв един аспект, нали, всеки държи, без да е за сметка на другия. Така че това ми харесва, когато се каже, нали, за българското не националистическо, а по-скоро като красота, вкус, звук, автентичност. Извинявай, нали, за вметката, но просто исках. Дай Боже, повече патриоти да бъдат като тебе, защото обикновено тези, които са против циганите и сирийците и прочее, имат друг тип национализъм. Като чуя патриот, го свързвам с Ботев. Патриот е, нали, душа дава, но не своето, но душата на народа. Така че ми харесва някой родолюбец, нали, малко, защото си люби рода, защото рода е, нали, хората. Аз пък харесвам, аз като чул патриот, свързвам с Васил Левски, който все пак е моят роден град, който казва, че няма юдеи, няма грък, няма турчин. Да. Това за мен е така беше. И знаеш какво е характерно? Всякак ми казва това всеки. В исторически парки там работят хора, които са за Украйна. Работят хора, които са за ПП и ДБ, против които, примерно, нали, Ивелин Михайлов има голямо отношение, нали, за делата им. А само да питам, че има различни хора. Все едно юди. Моля? Мисля, доброволно ли работят, защото им се плаща? Не. Те са си на работа. Мисля такъв, нали си даваш сметка, че ако вземеш някой на работа, ти му хора, аз който за мен никога не сме били едно мнение. По-скоро би било интересно, ако доброволец дойде. Че ако вземеш някого на работа... Мисля, това са служебни отношения. На първо място идват, върша това, плащаш ми това. Вече на второ място други неща. По-скоро въпросът дали доброволец би дошъл. Такъв. Това би било интересно. Не знам, може и да има в такова, нали, аз не познавам и много, нали, като доброволец, но да съм постоянно там, но ми прави впечатление, че ако е някаква като фирма, която е примерно антиамериканска, проруска, ако е българска националистическа, то ще се усеща едно нагнетяване. А там има македонци, има такива, просто от различни. Тоест, и самия Вилен нито говори срещу като хората, примерно дали ще бъде геове и други. Тоест, че човек сам по себе си
е създаден по Божия образ и подоба и затова е голямо уважение към всеки един. И го виждам пак е това, нали, на практика, как там работят такива хора с различни възгледи. И Евелин, да, той е малко по-такъв, просто се говори, се шегува нали, примерно с неговите за Македония или примерно то с нещо за Русия или пък за Украина, просто всичките, но са някакси едно цяло в различието. Добре, пак дай някой друг кофти въпроси покрай парка и друго. Че много пак бих да питам, ако утре ти виждаш как той дава работа на турци, цигани и така нататък. Обаче, като нарече ромите отново, че са като свинели там по-долни животни, че иммигранти са влечуги, как би го процесирал наистина? Сега утре ли би го каза? Просто така било то в разговор, било то някъде публично. Как ще го процесираш ти? Наистина ми е много интересно. Може би, защото имам достъп до него, но ако нямах или някой ми каже, нали, че мога, нали, да отида, като това, ето отивам, им казвам, човек, дай ми някакво обяснение, искам да те чуя. Какво е станало? Тоест, първо ще питам, за да чуя и после ще си направя извода, на база на това, което чуя. Майка ми нападнаха, еди какви си роми, еди какво си е станало, пинах си, изтървах си нервите, ти ще кажеш, да, окей, разбирам. Това ли ще кажеш? Ами не, защото, нали, за тези години, все пак по малък или много, нали, живот 45, така не, че са нещо, но поне има някаква форма на това до някъде, на усещане на хората. Как го казват? Дали го казва като оправдание? Дали е интонация? Ако едно и също, примерно, нали, не може един човек да дойде да ми каже, изведя, аз се напих, пинах си малко и прибих жена си. И така, през вечер. Нали, това няма как да стане. Не. Чакай. Аз я прибих веднъж, нали така беше, една чаша. Обаче 28 години нося на ръце. И ти ще кажеш, щом 28 години нося на ръце, няма време, че си я прибил. Да, ти се едно ми казваш, че ако аз съм набил жена си и след това съм се осъзнал и освестил 28 години я нося на ръце, ти ще ми държиш за това едно нещо, което някога някъде съм направил. Ти така ми звучиш. Моят въпрос беше, ако утре чуеш така да говори за ромите, т.е. ако утре пак приби жена си, ако се върна в това пример. Това не беше въпрос. Точно така. Не държа сметка на зло за милото по никакъв начин. Но ако утре го чуеш нещо такова да каже, аз лично ти казвам, че не мога да оправдая такъв тип. Съгласен. Абсолютно ти разбирам. И така трябва. Съгласен. Абсолютно по същия начин мисля. Защото ако човек гледа да се прикрие, тя истината рано или късно ще излезе наяве. Тоест, ако Евелин е такъв като мошенник или ако е такъв като расист, дори да съм заблуден, дори да съм сляп, дори да го гледам, рано или късно вярвам, просто че ще ми се отворят очите. Така да ти кажа. Тоест, допускаш тази опция? Ами, Иванка, аз за всичките пак тези години, аз за много работи съмнявам в себе си, кое как виждам. Но не мога на база на всичко това, което в момента виждам, да гледам хората, че могат да видят как на едно място са се обединили, дребни и по-малки, как работят, как се връщат и някой да съсипва това дело. Това ме трещява. Това съсипването, между другото, те питам, какво точно разбираш под съсипване и какво те ужасява в това съсипване? Примерно, излезе една статия в Капитал и хората продължават. Жертвите на исторически парк. И това като плъзни, разбираш, това е едно аз да си отива да речи един магазин за фрешове или за продажба, нали, на селскостопанска някаква продукция, ябълки. Аз да застана пред магазина и викам, Ванката, той е мошенник, продукцията му е натровена, тя е такава, тя е накова. И при тебе ще продължат да идват няколко свестни хора, обаче голяма част от другите също няма да дойдат. И това, което става в момента с парк, няколко тръбят, други преповтарят, нали, сляпо и хората не отиват, нали, за да видят. Не отиват, за да се насърчат, не отиват на толкова събития, които има, за храна, ще бъде за друго, да се насърчат, да видят за някъде нещо, който строи. Това има предвид под събаряне. Проблема с строенето, аз ти бях казал и преди, той казва, ние направихме това, ние направихме това. Реално погледнато, знаеш кога, пак за комунизма да се сещам, но кога етничният строй се разпадна? Когато някой се съкруши, когато някой се покая? Не. Просто парите спряха. И причината, при която хората, според мен, и поне аз самия, нали, хем се радвам, че нещо градивно се гради, хем от друга страна не съм особено впечатлен, понеже когато ти си взел парите на хората и с тях правиш някакви неща, нали, окей, браво, но някакси ти си спечелил доверието на някакви хора, по моето наблюдение, както казах с предвията, които гледам, с много изопачаване на реалността и с много противоречия. И с тия пари сега ти правиш някакви неща. Малко, нали, така като Бойко Борисов и Герев, нали, той, нали, открадна, но поне направи какви си магистрали, примерно. Тоест малко ставаме така, как да ти кажа, когато човек работи с чуждите пари и особено по начин, по който очевидно не е
не е утвърдения, не е отъпкания. Между другото, това, че той се вайка всеки път как са му уронили престижа, как Капитал казали, за мен е малко детско, честно ти кажа. Защото ти самия избираш и съзнателно казваш, аз ще направя различен модел от всички други. Аз ще бъда срещу течението на всички държавни модели, закони, борса, как се прави по какъв си начин. И в следващия момент хората ти казват, ти си мошенник, ти казват, как ме нападате? Ти какво очакваше, че? Аз не съм виждал нито така, нали, като да са вайка. Това, ти имаш някакъв... айде сега, ти самия го каза, аз съм учен, нали, как те ги нападнаха, как след те тук ми урониха престижа, те се събраха големите медии, Прокопиев, това. Мисля, това е малко като... Ама виж, ето виж пак това е. Ти виждаш това и го тълкуваш като факт. Аз виждам съвсем по различен начин. Че първо, той казва, нали, ние за да може да насърчи хората, че от една страна е общност. Ако той ти казва за някои неща, ще кажат, то пък се възгордя. Разбираш ли, Ивелин е така личност, че каквото и да направи, само ще се говори срещу него. Нищо хубаво, нали, няма да дойде. Защото той си е задал много човек. Той от своите си пари, нали, от своите си вложения. Този човек може да ходи да си живее спокойно, без изобщо да се блъска с всички тези работи. На него не му трябват чуждите пари. Той не ги взема за себе си. Това е голямата разлика. Когато самият той има 4 деца, едното е с някакво заболяване. И той продължава да дава. Откъде мога съм сигурен, че той не ги взима за себе си? Ти получаваш и пълтен неясен отчет. Тази година получихме 20 милиона от такива хора като вас. От тях дадохме толкова за това, толкова за това. Имаш ли такъв отчет? Нямам такъв отчет. Разбираш ли какво говорим? Значи от една страна, хора като мене, аз се вълнувам от обективните факти. Знаеш, бил съм в църковна общност, били сме заедно по едно време. Това, което ме ужасява винаги е, че нямаме... Значи, двете реплики какво правиме? Ние взимаме, ти знаеш много да беше помагаш. Ние първо казваме 0% комисионна взимаме това, което хората дават като дарения. И в един момент казваме да даваме само ние, нека да бъде устойчив модел. Просто направихме едно пежотивило, което поканих приятели и познати, които някой иска да помага с някакви пари към нас като общност. Тези пари, които дава към нас като общност, макар че аз мога да имам различни разбирания от социалното министерство, аз казвам, щом работя с чужди пари, първо 100%, 101% всичко ще бъде по законно утвърдения начин. Второ, ще бъде 100% напълно прозрачно, абсолютно пълен отчет имаме за всяка една. Само извиняй тук да се намеся. Това, когато ти казах, че нямам нали, такъв отчет за всичките му движения, нали, като на Евелин. Ако примерно, защото примерно аз съм инвестирал в различни дружества и поискам нали, за едното дружество, покажи ми нали, като отчета, вярвам, че там примерно ще го получа. Вярваш или си Вярвам, защото не съм го искал. Защото в момента нали, не съм го счел за нещо, което примерно да ми трябва. Разбираш, както много работи, които сме правили, няма за което да съм застанал. Има нали, някъде някакви отчети. Но аз нали, не съм бил във всичкото, което нали, да задълбоча с всичките ми ангажименти. Честно да ти кажа, в момента съм на такова място, може би някой да го приеме нали, за сляпост, но това е последното, което искам в момента да видя някъде нали, някакъв отчет. Има такива, които са публикувани, но за движението ми беше връзка с всичките дружества, които има. И сега на някой казва, дай ги събери. Нали? Няма как да ги събера. Добре, да сега ти не си даваш сметка, че току-що ти каза за себе си, вича какво хора, аз съм класически сектант. Аз вярвам, аз усещам, аз нямам нужда, имам пълно доверие на тези, които са над мен. Как очакваш хората, които нямат твоя бекграунд, да имат също мислим? Те ще бъдат критични. Точно така, да бъдат и да отидат, нали, и които искат неща да ги проверят. Аз ти казвам, че имам една камара безкрайен списък с неща, които за мен са абсолютно еманация на злото. Отношение към, да не се повтарям пак. От какъв зор аз ще отделям време и енергия. Аз съм отделил между другото, само да кажа, нали, пак, наживо сме се видяли, много сме имали комуникация онлайн, така или иначе. И какво още да направя, човек? Смисъл такъв, не знам какво по трябва да направя, за да мога да видя нещо различно. Ето ти кажеш, има модел, нямам отчетност, има някакви хора, които са опарили. Нямам отчетност. Ама виж ти, когато кажеш нямаш отчетност, ти направо вагаш в другото. Не знам, ти каза, че няма, или по-скоро вярваш, че има, но няма. Не, че вярвам, че има, но няма. Че аз не съм ги получил, разбираш ли? Да застана да ти кажа сега за друго. Ще давам пример. Заради моя приятел, аз отидох и запознах Ивелин Михайлов лично. Сега ти заради мене ще поискаш да кажеш хора, вижте какво. Интересуваме. Писна ми приятели ме закачат, че съм наивни, че съм шаран, че съм секта. Дайте ми много ви се моля, някаква справка. За тия 5 години, колкото историческия парк, толкова пари са потъпили от хора като мен, които са отделени 355 хиляди за това, 255 за това, 15 милиона за това. И мислиш ли, че ще има промяна? Не. Ще излезе друго. Заради мен. В момента на място, на което са взаимоотношенията, честно казвам, без да се обиждаш, не.
Не би го направил. Добре, някой друг, но иска да кажа, както и в момента. Примерно, ако съпругата ми каже, че иска, да. Нали, в смисъл такава близост. Но по същия начин, примерно работя в VMware, те казват така и някакви данни, но аз ги пропускам покрай ушите. В смисъл за някакви развитие. Не съм, нали... VMware, международна компания, толкова, в смисъл такъв, това нищо общо няма, разбираш. Един не казва, няма игра по правилата, аз ще си правя по някакъв мой свят, тук си града. Паралела не мисля такъв. Това, което искам ти кажа, ти очакваш от хората, които не са чак толкова близки, да отидат на другия край на държавата, да се запознават, да не слушат какво говори той, да видят какво върши. Аз ти правя предизвикателство да пускаш отчет и ти казваш, ми няма да се занимавам. Мисля, малко е, разбираш как идва тук, това ти казвам, не го прави заради мене, но се опитам ти обясня защо е трудно на хора като мен да повярват просто на едни усещания, на едни вярвания, на едни това, което ти си видял, какво прави с ти лопат. Ама виж бе, те не са усещания и вярвания. Примерно имам договор, който договор те го спазват. В смисъл за нещата, които трябва да се изплащат, си ги изплащат по банков път, те са декларирани пред държавата, плащам за тях данъци. Ама ти сега караш... прави такава човек. Аз съм очаквал... Добре, ама ти ми кажеш сега, ходи направи... Да, ама ти кажеш сега, направи и още. Добре, ако поискам нещо... Още, само едно нещо питам. Само едно нещо. Мисля такъв, тези хора, според мен, чакай сега. Искаш ли, мислиш ли наистина, че за толкова много години никой не ги е питал и те нямат такъв документ? Тоест аз не карам те да го правят бързо. Те го имат просто само едно копи-пейст сентимейл. Толкова ли трудно? Мисъл, добре, ама не мога така с друго да разбера. По-лесно това да ходят за на държавата, да го гледат на живо. Но защо искаш, когато нещо за мен не е приоритет, ти да ми го вдигнеш като приоритет? На кого те могат да го направят? Казвам го на теб, понеже тип имаш това, очаква от хора като мен и идете и видите на живо. Нали това постоянно казваш? Да. Тоест ти очакваш хората да отидат на живо да видят какво става дума, но когато някой към теб отправи далеч по-малко предизвикателство с просто въпрос на 15 секунди, пише имейл така и така, може да ми прави такъв отчет, който силно ви имате, ти кажеш, няма да го направя. Не, аз ти казвам, че ни за какво не съм го. Ако примерно по такъв начин го поставиш, въпреки че за мен това е малко вече, нали, преминае към някаква манипулация. Не го прави, забрави. Но виж, мен е за другите, виж, за мен много тук ги смесваш нещата. Просто много изкривяваш, защото аз казвам, ако хора, вие не искате да отидете да видите, поне не говорете. Разбираш, това е голямата разлика. Защото те намират време да говорят против, не намират време да видят. Ти ще ги завъртиш нещата. Има хора, които са отишли, които са видяли като мен, не са съгласни и не говорят. Да съм писал нещо по твоята страна, да съм писал цялата ни вели. Нали, защото при малко казваш, той направи книга за Америка. Нека да не генерализирам. Има много хора, които не са съгласни, които смятат, че има много измай популизъм, но не говорят и не пишат. Ето, в случай да ни правим предаване, да мога да чуя твоята гледна точка. Аз отивам твоята страна да почвам да и от ти си го пак, напротив, искам да те разбера. И ако мога, защото вече времето напредна, ако мога така да финализирам поне за себе си, което аз разбрах за тебе, ти може да кажеш за себе си, дали малко по-добре ме разбра, това, което аз разбрах за тебе и може би хора като тебе, че всъщност ти си наслушал на всякакви хора, на всякакви неща през годините и искаш да видиш хора, които реално вършат нещата в ръцете си. По плода да го позная. И понеже самият ти си такъв, който обича да правиш нещата в ръцете си, да твориш, да правиш неща, отиваш на място и видиш други такива хора, които правят такива неща. Да, съгласен, че Ивелин говори някой път неща, които не са окей, но понеже видиш как той дава работа на такива, някакси по някаква причина сега няма забавяме, го процесираш това нещо и продължаваш напред, имаш доверие. И за мен е очевидно, че ти просто толкова много харесваш и ти пасва, че ти по-скоро дори нямаш нужда да поискаш примерно отчет или нещо друго. Нали, това, което единствената ми забележка, която имам към тебе, ако отправиш предизвикателство към хората, които нямат нищо общо с този парк и този човек, то е по някакъв начин да бъдеш готов и към те да бъде правилно предизвикателство да направиш. Както аз случай мисля, че декорирал, че съм изявлял доста мили, нали? Съм по този казус. И с много видеа слушани. Добре. Прието. Прието. Защото извиняй сам за мен да отчета там да се върна, ми беше примерно искал ли си, аз казвам не съм искал, защото не съм го считал. Би ли го направил за мен, все едно да го направя заради те, по някакъв начин все едно да ти го покажа след това. И затова ти казвам, нали, че не бих. Но иначе си абсолютно прав. Както аз оправям предизвикателство, така трябва да се оправи към мен. Да. По някакъв начин ти успяли нещо да мисля такъв. Нали, пак казвам, идеята на тия предавания, естествено, че има дискусия, че има някакъв спор. Но за мен най-важното е дали накрая на спора, дали една идея, примерно за мен, лично пак казвам, определено по-лесно да разбирам, има ли някакъв напредък от твоята страна, не се спори много добре по този въпрос и най-малкото поне, чувстваш ли се как да кажа, неглижиран или по-подценен, и все пак успяваш да че наистина те оценявам като човек, като личност и съм напълно убеден, че ако утре стане някаква издънка и ти кажеш хора наистина сбърка с преценката си,
аз по-скоро съм убеден в това смисъл. Как се чувстваш от този разговор и какво да финализираме, нали, защото да напред. Да. Първо, за разговора очаквах да говорим повече покрай исторически парк и малко такова, че се завъртя почти в рамките Велина, но това е на живите неща, нали, когато нали, не вървим по някакви установени въпроси. Така че това нали, е едното. Другото, за мен всеки разговор по някакъв такъв начин нали, е важен, защото примерно да мога да се замисля как другия вижда нещата. Да мога да се мисля как той ги вижда, как възприема нали, по някакъв начин, за да се по-обогатя. И ако аз задавам въпроса някой път, когато сме говорили покрай исторически парк, знаеш, това е другото, което по някаква форма ми тижи. Нали? Не много и не в такова нещо, не да ме нали, скапва, но как хората ми казват, добре, ако си сбъркал, какво ще направиш след това? И не го казват обратно за себе си, добре, ако аз съм сбъркал. Виж, някакси много еднопосочно. И понеже така е било в повечето случаи в живота ми за много неща, дали ще е взаимоотношенията с децата, дали ще е за взаимоотношения с съпруга, с приятели, сега в момента си Велин, нали, по някакъв начин, не че ми е приятно, но съм свикнал. Та това ми е нали, малко. Си един ми хвърля предизвикателство, аз казвам, добре, ще го приема. Примерно ето за това предизвикателство си дава сметка как може да стои отстрани. Някой ми каже нещо били направил, аз да му кажа не, но аз от една друга презумпция, а как обаче се възприема от другата страна, така че това примерно за мен си е... Да ти кажа за Евелин Михайлов, аз когато се видях тогава с него на живо, направих една аудио на моят приятел, с което му каза, че за мен аз го сравних с Савел, между другото, преди да стане апостол Павел. Тоест аз видях потенциал, който има в този човек, лидерска харизмата, която има. И аз съм напълно убеден, че е възможно, все пак нали, вярваме в Бога. Дори да смятам, че той е по-скоро на страната на злото в момента, правейки добри неща паралелно на това, нали, няма 100% лош човек и добър. Напълно вярвам, че в някакъв момент, било то дали хора като при някой друг, той не се може да се отбърне напълно. И да не чете някакви лоши неща за роми или за журналисти, които са му опоненти, или за това, че ще се бие за на Русия, а да видя как този човек наистина ще готов да носи по-слабите. И повярвай ми, в този момент аз ще бъда първи, бих си изкефил, ти да играеш ролята на Върнава, който да ме запознае с променения Савел става на Павел. И мога да ти гарантирам, ти обещавам на 100%, че публично навсякъде ще бъда тотален пропонент. А това обаче, което аз в момента чувам от твоето изказване... Не само да го виждам, искам да го чувам, не само да го виждам, разбираш ли? Мисля, аз не си представям апостол Павел да върши добри неща, но да говори лошо против хора. Мисля, нали, някакси... Да. Това, което за мен също е важно от разговора, което така по-ми остана, как наистина за един човек е по-важно чуването, за другия човек е по-важно виждането нали, на практика за разсъждение. Нали, затова не се бях замислял толкова, си признавам. Но на последните думи ми направи примерно за мен впечатление, разбира, че твоята отправна точка е сравнявам го Евелин Михайлов в момента с Савел. Той е с лошия човек. Той самата ти презумпция, от която първа нали, тръгваш нататък, е вече, че той е такъв. Не е презумпция. Десетки часове видеа, жива среща и дискусии с него face-to-face. Не е презумпция, само да кажа. Презумпция ще бъде преди 5 години. Да. И на базата на изградени работи до момента, вече изходната ти точка, от която тръгваш с... По-скоро бих казал, до преди една година, примерно, година и половина. До преди една година. За последната една година, признах ти казах, не съм отидал, съм го гледал, мога да има тотална промяна. До преди една година, за мен си остават много, много червени лампи, които много светят. Само исках нещо друго малко за исторически парк, съвсем нали, накрая. Защо също ми прави впечатление колко хора говорят, примерно било скъпо или нещо. А нали не направят нещата, които са могли да направят и само нали говорят като против. Примерно, едното е, че съм взел, имаше златни карти. Аз с цялото си семейство, малкото места, където подкрепят семейства, аз да взема златна карта, чийто вход за мен да е само 45 лева. А мога да взема такъв, който за цялото семейство разхода ми да бъде около 80 стотинки нали, на ден. За цялото семейство неограничено влизане, постоянно. Обаче повече веднъж на 5 години. Съгласен, затова можеш да вземеш една карта, разбираш ли, в която входът ти ще бъде 45 лева до 20 до коя година и това е съвсем официално на техния сайт. Това ме тежи, защото няма година на хората. На село къщите се рушат и викат всичко тук е зле, хората западат. Отидеш там, примерно се строят, улиците се оправят, хората казват, почва да става шум. Един вид цено на хората няма угодия. Ако някъде е добре, само дай той да се довърша. Ако някъде, примерно, западат селата и местата и се изхвърлят бокуци, казват, тук нищо не става. Ако на друго място трябва да се оправят, казват, тук какво става? Все едно, каквото и да направиш, все не става. Тук съм съгласен напълно. Специално за историческия парк на мен лично
си казах, ако човек има мерак да подкрепя нали, историческите неща, на 15 минути оттам е плиска, нали знаеш? Да. Ходил си, сигурен съм. Колко занамаренко изглежда, колко постничко изглежда. И си казвам, ако този човек е събрал 10 милиона такива, като моят приятел Иво Рахов, и беше казал, добре, да правим исторически парк, ама дайте, че пуснем тук едно дарение, 500 хиляди, да направим какво си. Определено много ще ми се дигне включително много повече, но това е понеже аз съм фен, аз харесвам. Да. Аз харесвам автентичното. Отида до баба Вида, ще отида там, но ето нещо признание, което ще ти хареса. Когато започне исторически парк да се строи там, нали, първа копка, нали, стартата с това. И аз тогава си казах, то човек ще построи тук някакви двете неща и ще рухне пирамидата. Признавам си, не очакваш толкова много напред стигнете в строителството. Признавам си напълно. Тоест, дори да допускам, че има някаква финансова злоупотреба, то тя е по-малко като процент от това, което първоначално си мислих. И това е някаква презумпция, която аз наистина мога само да спекулирам. Значи някакво развитие във виждането ти. Не, виж сега, когато нещо се направи, аз не мога да... Сега, ако видя отчет, примерно, и видя как имаме 50 милиона и видя някакъв разчет, че всъщност този парк струва 5 милиона, определено, нали... Но докато нямам такъв отчет, аз мога само да спекулирам и по-скоро да кажа, не знам колко са дошли. Виждам нещо, което аз уважавам хората, които вършат неща. Така че в този смисъл просто не мога да кажа нищо. Дали ще влезе, дали ще си платя билет, това е друг въпрос. Но в този смисъл нали, съм съгласен с теб напълно, че има извършено нещо, не е само въздушна пирамида, но не забравяй, че много от пирамидите, едни от най-известните, нали, всъщност те много години наред държат. Да, точно, да. Така че все още в момента изчакваме всички. Ти, да, така е. Добре, човек, ако не, аз наистина ти благодаря, пак казвам, много се надявам, дано, цяло нещо ще кажеш, нали, но нали, в един момент стана по-интензивен малко разговора, но аз лично не се чувствам по никакъв начин нито агресиран от тебе, нито съм искал да те агресирам, нали, ако нещо съм бил по-крайен на моменти, нали, сори, не е по-нарочно. Дано да сме успели горе да запазим така някакъв... За мен също смисъл няма как човек да не се разпали за нещо, което му е живо, което му е реално, което му е скъпо, което вижда смисъл в него. Така че за мен е въпроса, нали, да се разпали, но да не се преминава една червена линия, която ти обичаш да използваш, нали, в разходите, в разговорите и в края на някакво. И в разходите. И в разходи, и в разговори. Много ти благодаря, човек. Много ти благодаря за времето, което е още за готовността. Да ти вика, това е първо такова предаване. Надявам се да успея да намеря още хора, които с времето да ставам по-добър и да успея да чуя другата гледна точка. Помисли за него, за Ивелин Михайлов, за другия, за който се сещаме, за Гроздан. Значи като за начало... друго виждане, като за начало искам да каня хора, които повече ги уважавам, отколкото повече съмнявам в техните игри. Добре. Така в този момент, надали, може би по-натам. Да, точно. Ако да почна да слушам някакви нещата, които си ме пресняли да има, нали, примерно да ти отчети, ще бъде дори да си някой друг, да видя някакво различно отношение към нещата, които споменах, да ги повтарям, много е възможно. Пак казвам, аз съм отворил тази врата и честно казано, виждам потенциал в този човек, наистина, но към момента няма шанс да го подкрепа и да му дам трибуна. Аз ти благодаря пък за тази откровеност, нали, дето в момента да ми кажеш, искам човек, който повече бих, нали, подкрепил, така че винаги съм приветствал хората да бъдат открити и да кажат какво мислят, а не да ми кажем и да, можеш да помисля и себе си да мисли друго. Да, искам да правя нещо, но си искам да го правя с кеф, разбираш? Искам с кеф да си поделя видео, с което ти си подарил неща. Дори един приятел, който ми казва, що му даде трибуна на това да хвали историческия парк. Тъмън ще има повод да му обясня защо. Защото пак казвам, за мен е важен. Днеска го има исторически парк, утре мога да го няма. Днеска Ивелин Михайлов тук, утре мога да го няма. Мога да го има, дай Бог да се окаря с грешка, нали. Но ти оставаш. Окей, ти си ми каза, били сме отдалечени, свързали сме се. Пак сме се отдалечили, утре пак може да срещаме. Децата не могат. Кой знае какво може да се случи, нали? Така че за мен е много по-ценна тази връзка, отколкото някаква теза, която утре може да се обърнем двамата, кой знае. И накрая исках само, нали, с това поне да завърша пак, че всичко до момента, което съм казал, това е моето виждане и моята субективна интерпретация. Не е говорител, не ми е целта да защитя някого, а говоря от убеждение според това, което виждам и според убеждението, което имам, аз така се старая, нали, да живея. Може да е неправилно. Да, това беше идеята, така че наистина съгласен съм. Добре, благодаря. Приключваме и ако някой сеща за други хора, които биха, ако някой, който слуша това предаване и би искал да бъде на място на Иво Рахов за някаква теза, която моите тези като цяло са публично видни, или пък някакви ваши познати, които бих искали да направим някакъв подобен разговор, непременно ми пишете.
ще се радвам да продължим заедно, било то в канала или някъде по друг начин, за да може да започнем да направим една нова култура, в която се изслушваме повече и се уважаваме като хора, въпреки че може да имаме различни гледни точки. До скоро. До скоро.